ако двама си разменят по една ябълка, всеки ще остане с една. Ако си я разменят по една идея, всеки ще стане по-богат с още една идея. Това е от Бърнард Шоу. Което напълно съм съгласен с тази мисъл, че идеите, колкото повече ги споделяш, това на тебе самият не ти коства абсолютно нищо, но може да подобриш живота на много хора. И много се очудвам, когато някои хора са се вкопчили в някакво свое ноу-хау и не желаят да го споделят с другите, защото така те за известно време вероятно ще са по-напред, но като спреш потока от идеите, който е между тебе и другите хора, ти рано или късно ще останеш с по-ограничени знания и идеи. И съответно, за дългосрочна стратегия това трябва да се избягва на всяка цена.